Отговорност има обаче от страна на държавните власти. Следващите минути ще го покажем. За съжаление, с много лош пример. Агенция Пътна инфраструктура, на която плащаме пари за винетки, допуска международен път да бъде осеян с кратери и с ями, наистина достойни за офроуд трасе. Вижте за какво безумие става въпрос. Ето ги снимките. Това е маршрут, служещ за обходен на магистрала Тракия. Нали, казва се, че като ти се развие пътната мрежа, в един момент, ако са платени магистралите, ще трябва да се ползват обходните маршрути, безплатните. Вижте за какъв обходен маршрут говорим. В ужасяващо състояние дупките са по 15 сантиметра. Това измериха експерти от Европейския център за транспортни политики и наш екип също премина по трасето и видя състоянието на републикански път. Това и 8 ли се води? Между Вакарел и Ихтиман. На вниманието на строителния министър, Министерство на регионално развитие и благоустройство, на вниманието на Агенция Пътна инфраструктура. Нормални ли сте? Този път би трябвало да е затворен. Румен Бахов продължава по темата. Аз съм Румен Бахов. Здравейте, госпожо Русинова. Здравейте, господин Бахов. Къде сме? На Европейски път Е-80. Това е дублиращото трасе на автомагистрала Тракия. Когато има пътен инцидент или се налага тя да бъде затворена поради лоши метеорологични условия или нещо друго, от тук трябва да минат. Не ви вярвам, не мога да повярвам, че от тук се минава с винетка. За целта имаме демонстратор. Европейски път Е-80. Не мога да повярвам, моля. Част от паневропейската пътна мрежа. Не дай си Боже, някой наш европейски приятел да се обърка и да мине от тук, ама той не е задължително да се обърка, ако магистралата е затворена. Вижте сега, тук по-интересно ще бъде, ако стане ПТП или не дай си Боже, водача повреди превозното средство и тогава застрахователят ще поиска протокол. И това, което пътна полиция могат да направят, е да напишат несъобразена скорост прямо пътните условия. Сега не може да ни отдадем дължимото на този трамплин. Ще ви помоля да качите предната лява гума на трамплина. Вероятно, човек, който не е съобразил скоростта си, би могъл да излети от пътното платно. Не мога да разбера. Европейски, как казахте, паневропейски път? Честно да ви кажа, аз друга да не съм виждал път в чак толкова лошо състояние, при това първокласен. Този път, ако бъде ремонтиран, всъщност ние ще разтоварим магистралата. Пътуващите между Вакарел и Ихтиман ще предпочитат да минат от тук, а не да се бутат на магистралата. Току-що разбрах защо го има това съоръжение на международен път, тази бабуна. Водача на автомобила сваля стелките от колата. Поставете, ако обичате, стелките. Водач се притеснява. Нещо започва да тропа отдолу. Възможно ли е да тропа? По този път е възможно много неща да се разтропат. Значи той спира. Семейството му отива някъде там около канавката. Влиза в мобилния си телефон и за всеки случай проверява дали пътува с винетка. Точно така, защото мога санкционират, мисля, че 65 или 70 лева е глобата за без винетка. Значи човека е полегнал. Спрял е на международен път. Оглежда колата. Вижда какво тропа, какво виси. Разбира какво е изпаднало от колата, обаче пък е спокоен, че резервоарът е там. След което, ей така се оглежда, абе ако не е станал някакъв допълнителен съкатлък, ей така просто, излиза. А как ви е така звучи? Ето една иновация, за която аз не се бях сетила. Явно ние сме много напреднали в нашето пътно строителство и вижте какви приспособления имаме. Той си събира стелките, след което спокоен, качва съпругата и двете си запремено. И заминава и се надяваме, че няма да спука картер. Да, обаче заминава към следващата дупка. Я да видим, той май няма да може да мине. Ами няма да може да мине, защото има дупка и сега задното му колело ще попадне в нея и ще стане по-нисък, а тук е много високо и предполагам, че ще опре, въпреки че колата е сравнително висока. Вие няма да може да продължите в дясната лента за движение, т.е. той трябва да се върне назад. Въпросът, ако среща идва камион, какво правим? Как се разминават? Тук положението не е много по-розово. Ето може да видите. Дупката е почти 17 см дълбока. Нали, в най-ниската й част. Първокласен, повече от първокласен път е 80 беше, нали? Европейски път. Моля? Европейски път. Европейски път. Госпожо Русинова, има и още една атракция на този път. Тъмна, тясна и дълбока дупка. Всъщност не е дупка, това явно е взимана проба от асфалта. Моля? Проба от асфалта е взимана... От тук? Еми, очевидно, обикновено те са с такава форма. 60 см са дълбоки тези дупки обикновено. Сега ще проверим тук положението какво е. Извинявам се. Ми, метъри 10. Метъри 10 дупка? Да, обикновено са. Показвам само за да е ясно. Толкова към 40 см са дълбоки тези проби, които се взимат. Не знам точно какво са проверяли на дълбочина метъри 10 и какво са търсили. Има няколко тук и по-нататък има още една. Такава.
Същото. Нещо има. Може да е отдушник на тунел под пътя? 15 км някъде трябва да повървим и ще се... 15 км, които са съобразени с пътната обстановка, скорост, се преодоляват за около 7 часа и половина. Не знае как ще мина, ако е валяло и дъжд, защото просто може да не видите дупките при яко, те са пълни с вода. Ами, една следобедна, романтична разходка, без лодка, по... Нещо наподобяващо път, но според мен това си е една пътека, която не е подходяща за коли. Сега дублираш на магистралата европейски път Е-80, по който ако нещо стане, тракия бъде затворена, вие трябва да минете. Аз призовавам всички водачи, колеги и шофьори, не минавайте от тук, защото най-много да си оставите колата тук. Тук, ако не дай си Боже пропаднете... Това част от пътя ли е? 16 см, да, това е част от пътя. 16 см дълбочината на тази дупка. Там предполагаме още по-дълбока. Виждате много ясно, има следи от коли, които очевидно са пропадали тук. Това са следи от удари, от картер или от нещо друго. Защото просто тя е много дълбока и като пропаднете няма... Ами да не са минавали пък от тук? Ами даме, някой трябва да им каже да не минават от тук. Еми, казвам, не минавайте от тук. Много се извинявам. Моля, извинявайте, здравейте, честита Коледа. Има ли вероятност да сте извънземни? Почти. По този път няма никой и без джип не можеш да минеш. И така е 12 години. 12 години? Да. А знаете ли, че това е първокласен път? Знам. Ние живеем във Вакарел. А винетка имате? Имаме. Чудесно, защото с винетка се пътува. С винетка има знаци. Убеден съм, че тези хора, госпожо Русинова, не са извънземни. Спорно е, защото аз не бих минала по този път при никакво положение. За нищо на света не минавайте по този път. И да не забравят да си пътат винетка, ако все пак минат. О, ако все пак решите да минавате, задължително с винетка. Така, Йонко Иванов, председател на Съюза на преподавателите по автомото подготовка, Лекси Кисяков, бив шеф на пътна полиция, Людмил Рангелов, адвокат, добро утро и добре дошли. Видяхте репортажа, част от европейското трасе Е-80, иначе това е републикански път И-8 между Вакарел и Ихтиман. Ако по някаква причина, включително инцидент, магистралата бъде затворена, както се е случило, ще трябва да минаваме от там. Да започнем с коментар на това, което видяхме. Защо изобщо не е спрян пътя? Защо присъства на GPS-ите? На картата защо присъства? Това е ненормално. Опасно е да минеш оттам. Би трябвало да го заличим от картата, като не може да го оправим. И още повече, че този път, добро утро на вашите зрители, че този път е с винетен стикер. Това са обходните пътища, които в задължителен вариант в Европа трябва да съществуват около магистралите. При пътно-транспортно происшествие, при създала се обстановка, да могат да се ползват и една бърза реакция на пътна полиция да може да пренасочи поток. Само че нашите законодатели преди години, това го имаше като изискване при изграждането на магистрален път, да има обходен път, който да бъде в ситуация, която да може да се ползва. Нашите законодатели го махнаха като изискване. И по този въпрос... Ние като хора наблюдатели може да коментираме по най-различен начин, но е хубаво тук стопаните на пътя, този път се води на някой, някой отговаря за него, те да дойдат и да отговарят пред хората, защото не е нормално да съществува такъв път, защото този път свързва определени населени места и хората го ползват. Така че ние може да го коментираме като... Не добре запознати с реалната обстановка по отношение на пътищата. Добре, скоро време по този път да отговаря някой, който... Иначе безопасен ли е с оглед на неоспоримия факт, че не може да се вдигне нито висока скорост, нито е особено натоварен, за да стане челен сблъсък там, значи, с висока скорост. Безопасен ли е този път? Да има комфортност, за да може, защото транспорта е осъществява определена дейност, да може да се осъществява този транспорт и да е безопасен. Но този път не предлага такава услуга. Не може да се извършват нормални транспортни дейности. Така че, както каза колегата, ако вали дъжд, всичко е равно, тогава опасен е този път. Опасен е, не е подходящ за ползване и
Явно има сериозен проблем по отношение поддържането на пътищата. От 12 години, така каза един от участниците. Да се надяваме, че след това предаване няма да има следващи 12 години. А ще бъде по-бързо. Адвокат Рангелов, какво мислите и това в... не знам, в съда разговор за този път как би изглеждал? Там трудно би станало пътно-транспортно происшествие между две превозни средства и, или превозно средство и пешеходец, но както се видя от вашия репортаж, много сериозни щети се нанасят на превозните средства, които преминават. Но това очевидно, ако се движат със скорост, очевидно, не съобразена с пътя. Той не е възможно, съобразена скорост, нали не така? Не е възможно въобще да се движат с опасна скорост там. И това очевидно просто формално да може да се твърди, че все пак, ако затворят от този участък, съответстващ от магистрала Тракия, има откъде потока на... От ние тръгваме от този случай. Той от една страна е драстичен, от друга страна съвсем не е изключение. За да си поговорим с вас за опитите да подобряваме движението по пътищата, така че да има по-малка смъртност. Продължаваме да имаме много висока смъртност в страната. Имам и статистика пред мен и за последната година, мисля. Говорим за високи скорости, говорим за стар автопарк. Кои са мерките, онези мерки, които според вас могат да се приложат бързо и ефективно, за да има по-малко катастрофи? Това, което на екраните нашите зрители сега виждат, е статистиката тук от празничните дни, без да сме ги приключили празничните дни. 12 загинали, 93 ранени, само за периода от 23 до 27 декември. Значи, когато говорим за мерките, ние трябва да разгледаме пътно-транспортната система като цяло. Значи това са пътищата, автомобилите, хората, които участват вътре и нищо не може да подчиниме. Всички, това, цялата тази система е свързана с скоростта на движението и накрая спешната помощ, ако стане някакво събитие. Така че ние трябва да държим сметка за поведението на хората, а поведението се оформя в един продължителен период. Не е само от контрол. Трябва знания, трябва умения и човека на 18 години трябва да се зададе въпроса как е подготвен за да участва на пътя безопасно. И тогава ще видим пропуските, които имаме. Пътищата по същия начин, автомобилният парк по същия начин. И ние много често се сравняваме с европейските статистики и казваме, ние сме на последно място в Европейския съюз, имаме толкова убити на 1 милион, на 1 милион жители, но това число не е случайно, то е отражение на поведението на хората. Сравняваме поведението на хората с тази страна, където има висока степен на безопасност, пътищата, автомобилния парк и навсякъде има голяма разлика. И ако искаме да имаме висока степен на безопасност, трябва да се стараем всички тези фактори да им повишиме качеството. Да, как да стане? Понеже да се старая да карам добре, този път не мога да го оправя. Тие пък, които оправят или не оправят пътя, казват, ами то тия дето карат с несъобразена скорост и някак всички сме заедно, дружно хванати в обща безотговорност. Когато сме в движението, нищо не може да се измени. Пътище е такъв, контролната система ще е такава, поведението на останалите участници в движението ще е същото. И ние трябва да пазим себе си. Високата лична безопасност е много важна. Добре, обаче виждам тук по една статистика, че имаме над 1 милион електронни фиша, издадени. Повечето от половината изобщо не са връчени. И ми... нямаме контрол тогава. Допълнено, господин Кисяков, в това, което видяхме в репортажа, че интересно колко полицейски патрули са минали през този път. Тяхното задължение не е само да санкционират водачите, а да напишат предписания на собственика на пътя и ако тези предписания не са изпълнени, да го санкционират. Кой? Полицията да санкционира агенция точно пътна инфраструктура? Точно така. Собственика на пътя. След предписанието има актове. Както ние сме задължени да спазваме законите, така собственика на пътя е задължен да спазва закона. Било то общината, било то републикански АПИ, било то Министерството на регионалното развитие, защото като цяло то е собственик. Да. Това не може да искаме, защото тези министри, които се сменяват през ден, два или месец, не могат да поемат ангажимента, както и шефовете на АПИ. Така че аз обръщам внимание към друго нещо. Черната статистика тази година е ужасяваща от гледна точка на това, че петима служители на МВР загинаха на пътя.
И до момента ние нямаме изяснени обстоятелства. Кой даде заповедта на двамата полицаи да спрат онова живо оръжие автобуса? Кой накара полицая в крайна лява лента да се провожда слагането на маркировката? Кой даде указания къде да застанат полицаите на околовръстния път, за да загине още един полицай? Каква неправомерна проверка бе направена на пътя, когато загина и другият полицай? При проверка на водач на моторно превозно средство. Това за кой случай е последното, което споменавате? Ами петима човека загинаха на пътя. Това вие изборихте някои от случаите, да. Това означава, че тази система буксува. Говорим за наркотици, говорим за алкохол. Да, акцията, която беше на вице-премиера, чудесно, хванаха 15 човека на акция Бяло. Ами тези около училищата, които продават наркотици, те къде са? Те са забележими от цялото общество. Така че, освен което каза господин Кисяков, държавата трябва да си върши вече работата по съвсем друг начин. Но откъде се защото, по-съсвен, защото това? В една Германия са 2500 човека убитите на 82 милиона. Загиналите, по-точно, при пътно-транспортни произшествия. Но 20% от тях са по вина на пътя. А в България едва процент и половина до 2 са по вина на пътя. При това, при тази картинка, която видяхме, адвокат Рангелов... Най-характерното за пътно-транспортните произшествия през тази година, според мен, е, че знаковите между тях... В знаковите по някакъв начин са замесени органите на МВР. Не само пострадалите полицаи, но и по происшествието при Семерджев, происшествието при Любенов. При Любенов беше брутално, защото срещу 200 лева подкуп по един или друг начин служители пропускат пиян водач да шофира и да катастрофира и да убие хора в друг автомобил. Постоянните призиви за повече контрол на пътя всъщност се отправят в празно пространство. Няма кой да реагира адекватно от среща. И също характерно е, че точно в почивните дни сега, когато уж имаше засилено присъствие на полицаи на пътя, загинаха най-много хора за такъв кратък период. За 4 дни 12 човека. Това е много висока смъртност при пътно-транспортни произшествия. И само обстоятелството, че миналата година наведнъж загинаха 45 човека на магистрала Струма, прави резултатите смъртност до този момент са малко по-ниски от миналата година. Ние не можем да разглеждаме нещата днеска с вчера как беше. Има си история на събитията. Когато оценяваме пътно-транспортната обстановка, верно, ужасяваща е. Обаче, има тенденция на намаляване на броя на убитите. Ние не можем да кажем, че е положително, защото всеки загинал е голямо нещастие за фамилията, а и за цялата държава. Загубва един човек. В момента броя на загиналите е на ниво значително по-ниско от предишния период. Аз виждам в Европа къде сме. С най-голям процент ние има спад на смъртността. Ние по този процент... И при нас има спад на смъртността. Само, че ето, в България втора в момента след Румъния 89 загинали на 1 милион човека. 51 са загиналите на 1 милион средно. Но за период 2010-2019 в Европа имаме спад на загиналите с 23%. При нас е по-малко отново. 517 са до вчера. Даже в Румъния смъртта е намаляла с няколко процента повече спрямо България. Отново изоставаме. 517 до вчерашния ден, срещу 570 за миналата година, но това се дължи на автобуса, който миналата година, де-факто много хора загинаха само в едно пътно-транспортно произшествие. Така че имаме действително връщане назад в нещата, но ако тази система, която господин Кисяков я предложи преди години и която ние заставаме зад нея, именно фазовото обучение, родителите, децата, виждаме, че тук във вашия репортаж майката е дала автомобил на този 18-годишен младеж. Това може би са едно 20-25% от пътно-транспортните произшествия, които са на слаб родителски контрол, подлежащи или нагаляне на децата по главата. Ела, маме, ето ти колата. Да, господин Кисяков. Според мен, ние нещата трябва да ги разглеждаме комплексно. Защото никой не иска да загива. Всеки ще обича живота и ние се чудим как така загиват хората. Не може да пропуснем семейството.
по никакъв начин. Семейството готви детето за живот, за живота да бъде готово да се научи да живее добре, а за движението по пътищата някой друг трябва да го учи. Значи, следващата стъпка е детската градина, училището и навсякъде има отстъпление спрямо тези европейски норми, за които говориме. Навсякъде има голяма разлика. И тази голяма разлика се натрупва и накрая става един голям проблем. Но, когато говорим за тези неща, които в момента стават, катастрофата с 18-годишния седи, какво си, да. Ние трябва да кажем, че този 18-годишен не е изключение. В момента, докато ние говорим, поне 150 такива 18-годишни взели автомобила на родителите, се движат на някъде. Ние не може с контрол да ги спреме. Аз повдигам въпроса към хората, които ни гледат в момента. Ако в вашето окръжение имате подобна ситуация, моля ви, спрете го този човек. Ние говорим за пияни и за дрогирани. Те пияни да не се появят от друго място. Те тръгват от семейството. Да, обаче извън семейството също няма никаква санкция. Аз това не мога да разбера защо имаме електронни фишове 1 милион, след като половината не са връчени. За какво са ни тия фишове? Да, електронните фишове действително е имало и продължава да има проблем по един момент, защото е отпаднал договор за пощенските услуги. В момента се предприемат конкретни действия. Ще бъде обявена поръчка за пощенски услуги. Второ, връчват се фишовете през таблетите на служителите. Трето, връчените фишове, ако не се платят, те се изпращат в НАП. НАП ги събира чрез частните съдия изпълнители, така че системата се задвижи. Има изоставане, но това ще бъде преодоляно. Да, половината е изоставане от 1 милион, половината. Това е изоставане. Проблемът е, че тези 107 милиона, които са събрани, ние не знаем къде отиват. 107 милиона до момента са събрани над 65%, имаме все пак събираемост. Тези пари, ако се върнат на пътя, нещата ще се подобрят и то значително. Значи аз искам да кажа тук, че на 15 декември се проведе един голям форум в Министерския съвет с участието на Министерство на вътрешните работи, много други министерства и почти всички неправителствени организации, които се занимават с безопасност на движението. Там беше поставен проблема как да намалиме броя на загиналите и министър Демерджиев каза: дайте предложенията, дайте становищата. И то е отворено. Този файл е отворен към всички, които счатат, че закона трябва да се промени, че нещо друго трябва да се промени. Нека да изпратят своето становище и визия, да, или да към се Министерството прилага на вътрешните работи. Благодарим ви много. Тема, разбира се, с продължение. Хубави празници ви пожелавам и безаварийно шофиране по пътищата, защото трябва да сме не с 24 очи явно и с петорно внимание. Сега към новините.